Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли отново при нас в студиото на Сцената на Плъча ТВ. Темата на днешното ни предаване е Унгария изхвърля Монсанто навън. Министър-председателят на Унгария Виктор Орбан изхвърли от страната си химическият, хранителният и посевният гигант Монсанто, принадлежащ на фамилия Рокефелер. Поне в Унгария, за разлика от много страни членки на Европейския съюз, са забранени генно манипулираните посевни материали. По показания на заместник-председателя на селското стопанство на Унгария Лайос Богнарса, са били обърнати вследствие на това 400 хектара обработваема земя, за да могат да бъдат унищожени генно манипулираните семена. Орбан, който се радва на подкрепата на 2/3 от мнозинството в парламента и на обичта на народа си, може да разчита и в бъдеще на подкрепата им относно начинът му на общуване с Монсанто. Съединените американски щати работят междувременно над варианти за стартирането на търговски конфликти в стил на военни действия срещу нациите, които се поставят срещу Монсанто и генно манипулираните им растения. При това положение изобщо не е очудващо, че много от американските дипломати работят директно за Монсанто и задачата им е да агитират и убедят различните нации в преимуществата на гентехниката. На това място сваляме шапка на всяко правителство, на което му лежи на сърцето единствено и само благополучието на собственият му народ. И специално такива личности като Виктор Орбан, които са готови да платят една наистина висока цена, като отправят един ударен глас против. Цената, която Виктор Орбан в момента плаща, е тази, че в медийното пространство по всякакъв начин се опитват да развалят имиджа му. С тази мисъл се разделяме. Пожелавам ви лека, приятна вечер и до следващия път.